Силвано наистина е много класен треньор. Доказал се през годините, а и доказал се, че в България определено мога да работи, защото с нашия отбор не всеки мога да работи. Нашия менталитет не е за всеки треньор, особено за чужденците. Те имат различно мнение, а ние сме си малко капризнички, така да кажем. Виждате във всички колективни спортове, че няма доволни от треньорите. Все треньора ни е виновен, еди, какво си, еди, що си дойде нов и той не става, и други не става. Но Силвано определено е и мотиватор, и психолог добър. Не знам колко реално са шансовете, но според мен са големи. Матей Дълчев, националната фанелка. И силно се надявам, че ние всички, включая и вас, ще стискаме палци това се случи.